Чакай, бе, къде ме ти е портмонето? Аз изгубих личната карта. Няма смисъл да се лутам без следа в изплашения град. Сиви мисли, сиви хора и аз един от тях. А ние с тебе се обичахме в други цветове, с една любов, която няма, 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 няма място да избягам от студа на пролетната нощ. Пътят свършва по средата. Аз го изкараш отвънка цяло. Няма къде, защото това? За какво прави се? Пирсинга е точно тук. Гледай си го размазал с това. Дака. Стефан Лапа. Цанко. Ники да кажа. Ох, не любов, ох, беше ми забавна. Да. Айде, утре ще се чуем.